точно да кажа. Да, защо не качваш клипове толкова често? Понеже е лято и е жега. И честно ви кажа, не ми седи много на компютъра, когато е жега, понеже е жега. И просто човек се изморява толкова време да седи на компютъра изгърбен. И както готините деца обичат да казват на компютрите печки. Тъпо е да седиш пред някаква си печка по цял ден и да се занимаваш с клипове. Затова не правя много клипове вече. Понеже е лято. А и повечето случаи е мързало. Затова, когато настъпи есента и по-така холидей сезоните, сигурно ще почнете да видите по... да виждате по 2-3 нови клипа всеки ден. Не обещавам нищо, само кам. И да, да има някакво зомби, няма мок. Заради мъгба майката, тотално. Много хора се чуят какво става с разни проекти като Happy Wheels, One Up, VIO. Те неща... и даже и Minecraft сезон 2. Те неща ги продължавам само... когато конвертирам и кача финала на Minecraft от Alec. Понеже имам малко проблеми с самото конвертиране и Camtasia е тоталната шитня и не иска да конвертира клиповете ми как трябва. Затова Minecraft от Alec ще почака малко. Вече 1 милиард хора ми наспамиха кога ще пускаш World-а от Minecraft от Alec за download. Ще го пусна. Но и в момента работя над 100-ния епизод. Ако не знаете какво ще е за 100-ния епизод, ние всъщност с Алек качваме 99 епизода. И... аз правя компилация от най-добрите ни моменти от сезона за последния епизод на сезона. И така става всичко. Затова ако мога да бъдете малко по-търпеливи, ще го оценя. Също така мисля да почна да превърта малко по олдскул игри. Казах вече Покемон. Имаше една игра, която почнах да превъртвам в един друг сайт, наречен видео, videoclips.bg или видеоклип или нещо там. Съм влизал от миналото година в този сайт. Но играта беше Super Mario World. Много хора я знаят тази игра. Необикновената Марио, защото аз съм я превъртял нея. Super Mario World. Ако не знаете какво е Super Mario World, това е тая игра, където е там зеления динозавър на Марио и тия неща. Убеден съм, че повечето от вас са я играли. Ако не, жалко. Зомбито скоро ще ми дойде над главата, затова не мисля да отивам много, много натам. Обаче трябва да провери за диаманти и за такива работи. Няма изобщо да пробвам никакви скокове. В момента вада 11 FPS заради шибаната лава. Майнкрафт лава.
Какво друго да ви кажа? Ще почна да работя на една, над една песен с господин Боби 961, който беше баннат от V-Box поради причини, които сега не мисля, че трябва да обяснявам. Но ще почна една песен да работя над нея. В смисъл римите и те работи са моя работа, битовете и другите глупости са на Боби работата, той вече си изпълни неговата част, само аз трябва да изпълня моите и да си напиша там римите и глупостите. Но песента ще стане супер. Мънка лаят кучета като някакви пераси. Но песента ще стане супер. Песната ще се казва Карам по стената. Да. Правилно, Карам по стената. Няма да спойлвам нищо повече за песента. Но представлява рапиране от сорта на лайна и разни такива съвременни и нормални неща. Вау, тук що изхабих към 5 купчета, само за да запуша някаква лава. Бах ти майката, Европа, вате. Европа! Добре. Ну да. Сега не мога нищо да направя за песента, понеже Боби 961 не е в София, предполагам, понеже е лято. И това лято на мен никъде не ми се ходеше, нито на море, нито на никъде. Понеже просто ме беше мързи. От самия мързъл на лятото не ми се ходи никъде това лято. Затова виновно е лятото. И да. Не знам колко време няма да го има Боби, aka Venom, aka BZE, понеже има 1000 никове вече. Надявам се да не е за много дълго време. Надявам се колкото се мога по-бързо да направим и да изкараме песната, понеже проектът беше за миналия месец. Какъв минал месец, бе? Фо говоря, бе? Фи просто ти, леле. Проектът беше за към средата на месеца. В момента го снимам това и сме... Сега ще ви кажа. 23 юли 2012. Часът е 5 и 3 минути. Значи проектът беше някъде за 18 юли. Вече сме изкарали песната и такива работи. Обаче планове, мързел, удариха му бана на Боби и много от нещата като Bay Creatures проекта, завръщането, оплодването, събирането на отбора. Много от тези неща пропадна. Затова